Продължаваме с следващата ни тема. Сега ще включим Георги Димитров, изпълнителен директор на фонда Infinity Capital. Добро утро! Добро утро! Чуваме ли се? Чудесно! Благодаря ви, че се присъединявате към нас. Господин Димитров, имаме неофициална информация, че проявявате интерес към листване и набиране на капитал на новия пазар BIM на българската фондова борса. Обявете официално, какви са вашите планове? Да, ние сме го обявили всъщност официално, въпреки че още така не сме започнали сериозната рекламна кампания по проекта. Всъщност преди няколко месеца се свързахме с нашите партньори от Елана. Обявихме нашите намерения, че така имаме желание да проучиме пазара и възможностите на BIM. Съответно, нали, разписахме договори с тях и в момента сме в процедури по така изготвяне на необходимите документи, за да се включим в тази много добра инициатива на Българска фондова борса. Имате ли вече яснота колко акции планирате да предложите на инвеститорите и въобще колко средства искате да привлечете на BIM? Това е един от така основните въпроси, които, нали, които си задавахме няколко пъти. Ние ще се опитаме да привлечеме за начало 1 милион евро капитал, като това ще ни е така първата стъпка, като видим как ще реагират, нали, бъдещите акционери и хората, които искат да инвестират в нас. Съответно, до година, понеже на BIM марката може всяка година да набираме, нали, капитал, до година може би ще направим още ново вдигане на капитала. Какви инвестиции планирате с привлечените средства? Кои сегменти от имотния пазар представляват интерес за вас? Първо може би трябва да кажа няколко думи, нали, за самата компания. Кажете. Infinity Capital е, нали, инвестиционна компания фонд, инвестираш в недвижими имоти. Към момента фонда има един активен проект в така, близо до София, в село Гормазово. Проектът се казва Гормазово хаус и е затворен комплекс от 14 еднофамилни къщи над средният клас. Проектът е 30-40% вече реализиран, а пък като така закупени къщи над 70% от проекта е затворен като договор и предполагаме, че до края на годината ще го финализираме на 100% и остава самото му изграждане. Като, нали, това е първият проект на Infinity, който и в момента е активен и може би част от ресурса ще се използва за неговото довършване. В момента проектираме и втори комплекс, пак от 13 къщи, пак в община, в смисъл то е село Гормазово, иначе се води София. И така, това са двата проекта. Насочили сме се към сегмента на къщичките, защото това в момента така е тренд, който искаме да хванеме и мисля, че е доста успешен към момента. Точно това исках да ви попитам. В тази ситуация на пандемия, когато се говори, че има засилено търсене на крайградски и извънградски къщи, това засилено търсене материализира ли се в конкретни сделки вече? Да, както казах, ние усетихме още така в много ранен етап, че това ще е една от тенденциите, за което съм много щастлив, така че, нали, усещаме пазара преди да са се случили нещата. Към момента първият ни комплекс от 14 къщи, вече, както казах, 10 от тях са продадени. В момента се строят 5 от 10 продадени къщи. След нова година веднага ще започнем изграждането на останалите къщи. Което за мен говори много добре, нали, че няколко месеца след старта на проекта 10 от 14 къщи вече са продадени. Само жилищният сегмент ли е интересен за ваши инвестиции? В бъдеще Infinity ще диверсифицира своите инвестиции. Към момента имаме, както казах, два проекта, Гормазово хаус, а втора ще се казва Гормазово хилс. И двата проекта са в жилищния сектор с еднофамилни къщи. Като за в бъдеще смятаме основните инвестиции да са в София, жилищни сгради в средния ценови сегмент и, нали, комплекси с къщи около София. За сега не смятаме да инвестираме в други сегменти. Защо се насочихте към новия пазар BIM на българската фондова борса и обсъждахте ли други варианти за набиране на капитал? Всъщност, нашите амбиции още при стартирането на фонда преди една година бяха да се листнем на основния пазар,
но така бяхме посъветвани, пък това беше нашето решение, нали, че все още не сме достатъчно популярни сред акционерите. И нали, за да се листиш на основния пазар, първо трябва да си много така разпознаваема компания. Второ е свързано с огромни административни разходи, които нали, като всяка стартираща компания ние не може да си позволим в началото или не искаме да си позволим. И затова така отложихме старта на основния пазар. Впоследствие нали, чухме за BIM, разучихме пазара, свързахме се с нашите партньори от Elana, обсъдихме различните варианти и също видяхме, нали, че това е един много добър вариант за набиране на капитал, улекотени процедури административни, който е точно това, което търсихме ние. Кои са основните предимства на BIM според вас? Основното предимство несъмнено е, че първо дава на така стартиращи компании във всякакъв сегмент, стига да има добра идея, да наберат достатъчно капитал за идеите си сред широк кръг от инвеститори, защото не знам дали доколко ви е известно. По принцип в България нали, събирането на капитал от акционерно дружество е ограничено до 149 човека. Това означава, че ние и да искаме да набереме капитал от така единични инвеститори, не може да инвестираме, не може да разкажем идеята си на повече от 149 човека, иначе влизаме в нарушение нали, на правила на КФН. Ако е над 150 души, трябва да направите публично предлагане. Точно така. А пък това публично предлагане е свързано с огромни разходи на основния пазар. BIM решава този проблем, като намалява така, административните разходи до абсолютен минимум, мога да го кажа, и нали, позволява да се набере капитал от голям кръг инвеститори. А кои са недостатъците на този нов пазар? Забелязахте ли нещо в тези процедури, в тези стъпки, които вече извървявате от няколко месеца? Ами към момента мога да кажа, че така Elana много подредено и методично, нали, ни казват какво трябва да предприемем като действие. И нашето правно дружество също са много, много, така, много голяма фирма, Пенков и Марков. Те са така, може би един от най-опитните хора в този сегмент. Така че ние имаме нали, два много добри партньора, които да ни напъсват в пътя. И към момента нямаме особени пречки. Ако мога да кажа няколко от тях, това е, че сме, може би, една от първите компании, които имат амбиции за това нещо и все още няма точно, как да кажа... Разписани, може би, да. Точно извървяни нали, процедури и правила. Вие сте първите, които минавате там. Ами да, то има разписани правила, но нали, когато няма вече, как да го кажа, не няма листни компании. Да, не са оттъпкани пътищата и е малко така проба-грешка, но считаме, че до няколко месеца, а защо не и по-рано, ще може да реализираме всички необходими изисквания, за да излезе на пазара. А не ви ли притеснява ниската ликвидност на българската фондова борса като цяло? Как ще убедите инвеститорите да купят акции в ръководената от вас компания, при положение, че много трудно после се излиза, особено ако е с голям пакет? Ами вижте, то ниската ликвидност на българска фондова борса, всички сме отговорни за това да е ниска ликвидността. Считам, че трябва да има така... Не, че сме пионери нали, в борсата, той има много компании в момента, но считам, че са така доста пасивни в своята работа. Много ми се иска компаниите, които, нали, като нас, които ще включат в BIM пазара, да бъдат активни компании, да бъдат компании, които ще промотират бизнеса си, ще насърчават инвеститорите, ще обучават инвеститорите си, нали, как точно да се случи цялата инвестиция. И се надявам проблема с ликвидността да го решаваме така с много комуникация между нас и акционерите. Разкажете за екипа на компанията. Имате ли опит в областта на недвижимите имоти? Да, мога да кажа, че едно от основните ни... Всъщност, какви са трите основни критерия, поради които считаме, че Infinity Capital ще бъде една успешна компания? Първо, дивидента, който така считаме, че ще може да дадем на нашите акционери, е доста над средният на пазара. Ако мога да говоря в цифри, ще бъде над 15%, или това поне ще ни бъдат амбициите на годишна база. Второто нещо, че целият бизнес е съсредоточен в недвижими имоти. Аз знаем, че недвижимите имоти в своята същност са доста сигурен актив и от много години са се доказали като
актив, който съхранява богатство, увеличава богатството и нали, всички наши пари на нашите акционери ще бъдат съсредоточени в такъв тип сделки, поне за началото. И нали, не на последно място е екипа. Мога да кажа, че екипа, който е в Infinity, има много сериозен опит в изграждането на жилищни проекти в София и в менежирането и в строителството. Така че със сигурност. А господин Димитров, да, имотният пазар в България не пострада силно от така първия период на сериозни ограничителни мерки през март, април и май. Сега обаче наблюдаваме втора вълна на пандемията, втора вълна на противоепидемични мерки. Няма ли опасност търсенето в един момент да намалее и това да се отрази като цяло на пазара? По принцип, разбира се, че при една стагнация на пазара винаги има шанс сделките да намалеят. Специално за нашия бизнес аз съм така доста положително настроен, ако мога да го кажа, поради факта, че първо наблюдаваме в момента голяма инфлация не само в България, а навсякъде в света поради огромното печатане на пари. И тя те първа ще се забележи в следващата, по-следващата година. А както казах преди малко, недвижимите имоти са така актив, който съхранява богатството и считам, че много хора ще разберат това по суровият начин и ще размразат своите спестявания и ще ги инжектират в сделки в недвижими имоти, така че считам, че ликвидност ще има. Допълнително, пак казвам, нашите два проекта, Гурмазово Хаус и Гурмазово Хилс, двата ни първи жилищни проекта са в сектор, който те първа набира много популярност и считаме, че там сме така доста добре позиционирани на пазара. И на финала, в края на годината приключва кредитният мораториум за първите фирми, които се възползваха от възможността за опрощаване на дълговете. Имате ли очаквания на имотния пазар в следващите месеци да се появят проблемни активи и вие имате ли интерес към покупка на такива? Да, в смисъл, ако мога да изкажа мнение, най-вероятно, въпреки че в банките има доста ресурси, аз предполагам, че те по някакъв начин ще го изменежира цялото нещо. Може би ще наблюдава леко увеличаване на необслужваните кредити, което пък нали, съответно води така, до повишаване минимално на лихвите по банковите кредити, но не считам, че това ще е някакъв фактор, който така, ще изиграе сериозна роля в пазара. Не, нямаме интерес към закупуването на такива активи. Infinity Capital е компания, която изцяло си разработва тя проектите от нулата, за да може да даде необходимото качество на клиентите и съответно възвръщаемост на акционерите си. Кога е реалистично да очакваме Infinity Capital да се търгува на пазара BIM? Ами мога да кажа до 3 месеца. Това ни е така таргета. И като правим всичко възможно да се случи много по-рано, но считам, че до 3 месеца ще сме изпълнили всички условия на пазара BIM и така ще можем да направим много сериозна рекламна кампания за IPO-то си. И така, то ще се обяви, надявам се и вие да ни подкрепите. Приведохте ли си устава на дружеството в съответствие с изискванията? Да, това е една от процедурите, които правим в момента. Ние по принцип сме си акционерно дружество, така че не се налагаше да правим много промени. Много от точките, които бяха вписали в нашия първоначален устав, съвпадаха с точките на BIM, така че нали, там нямаме чак толкова много работа. Тъй като само, че сме компания, която се занимава с недвижими имоти, самото как да кажа, изчистване на собствеността и съсредоточаване на всички нали, активи в Infinity отнема малко повече време, но предполагам, че до месец всички процедури ще са приключили и нали, ще може да заявим официално включването си към B-Market. Благодаря ви много за това включване и успех. Това беше Георги Димитров, изпълнителен директор на Infinity Capital. А този разговор не е препоръка за покупко-продажба на ценни книжа.